Ето видеото, аз ми и днес много се извинявам за нещата, които са поради това, което не снимах толкова много дълго време. Това зад мен са духове. В Ironcraft се започва нещо да лагва много и стават такива неща. Хикс, Гири, Хикс, Зеро, Хикс, Хънтър. Ама няма ли точно това никнейм? Не знам. Игнорирайте това, с късметосмет, да. Значи много се извинявам поради тази причина, на която не снимах толкова дълго време. Но аз се радвам, че съм постигнал повече абонати и изключително много ви благодаря поради това. Искам да направя един giveaway, който giveaway ще трябва да си пишете в имената в коментарите и ще печелите един скин, на който ще ви кажа името, защото го забравих. Беше Snack Pack скинът и ще ви го тегля. В смисъл не тегля, аз вече го имам, но ще давам да влизате и други хора с него. Скинът се казва Snack Pack, който Snack Pack е изключително готин скин, готов за употреба и за сваляне на маски в премиум сервери. Според мен няма никакъв смисъл да сваляте маски в премиум сервери, защото те говорят на английски. Ако не разбира за добре английски, няма смисъл. Аз не разбирам добре английски. Но все пак искам да имам готин скин. Скинът се казва Snack Pack. И го давам... смисъл. Сега ще ви обясня как трябва да се получи така, че аз да мога да ви дам скина. Трябва да се абонирате за канала ми, да харесате клипа и по желание. Да харесате клипа, да се абонирате за мен задължително, да харесате клипа по желание и печелите този премиум акаунт Snack Pack. Сега ще ви покажа как изглежда горе-долу скинът. Ще се върна след мъничката пауза и сега ще върна просто. Така и тук сме. Чакайте само ще направя проблем. Какво стана по дяволите? Вау! Пак ли ще направих снимка? В YouTube това е скинът, който за жалост не е премиум акаунт, защото забравих. Ника не има на премиум акаунта и много се извинявам. Но този скин е специално правен от мен и го давам. За да се запишете, ви трябва да се абонирате за мен и да харесате клипа по желание. И в коментарите пишете запис и вашият никнейм, вашият скайп. Вашият скайп пишете в коментарите и може да имате възможност да спечелите. Това беше от този клип. Надявам се да сте го харесали. Абонирайте се, харесвайте и ви стискам палци да спечелите. Чао, чао! Бай!